Каша. Как? Ангел. А трите ти имена? А? Кажи, бе. Трите ти имена? Со? Първа. Ангеле. Ангел, кой? На колко години си? А? Романе, Джане? А? Ама обърни това кари, манде. Ей! Първа. Дигма. Първа. Първа. Втора си? А? Ама ту му е силно! Втора си. Има трета. Дай четвърта. А, първо. Втора си. Първа. Кажи нещо, бе. Я кажи. 1 плюс 1 колко са? Първа. Колко са 1 плюс 1? Две. А 2 плюс 2? А? Втори си му първа. Първа. Соди си. Не. Кажи нещо за BTV репортерите. Айде, добре, обърни се и кажи нещо, какво ти искаш, айде. Махай с ръка. Кажи, айде, чао за днеска свършиме чушката. Кажи, дей. Айде, дей. Срам ли та? Срам ли та? От кой та срам? А? Кажи от тебе. Какво? От жени та срам. От кой? От жени. Та срам от жени. Що? Първа. Стиги ли манге първо? А? Стиги ли манге?